Хората са най-интересни. Най-двусмислени, най-сложни, най-проблемни. Това ми е основният фокус. Аз имам двойствен фотографски живот, един, който е по-комерциален и един по-личен. И в комерциалния ползвам дигитална камера, защото е по-лесно, по-бързо, дава огромна свобода. И една идея надясно да отидеш. За личните си проекти предпочитам да снимам на филм. Картинката е много по-близка до нещо оптимално, което си представям и ме концентрира и ме вкарва в малко по-внимателен режим. Опа, човек, че се завъртях. Може ли леко сам да се завъртиш? Целия? Не, само с това. Да. За някои хора наистина е супер интимно преживяването. Кахърно куче. Да. И неща да. Искам нещо да ми разкажат, защото на мен всъщност наистина ми е любопитно. Освен, че това и тях ги освобождава от стреса да бъдат снимани. Доста съм благодарна, че такова доверие ми се гласува. Обработвам кадри, парадоксално повече с намерението да ги разваля, отколкото да ги поправя, защото дигиталната техника е някакси много сурова и аз всъщност винаги се опитвам да наподобя усещането за филм, за нещо малко по-меко, малко по-деликатно. Пряка светлина е първата ми изложба, породена от вълнението ми, като гледам хора в тълпи. Едни хора, които общо са вгледани в себе си. Снимах големи общи кадри, после си избирах малки части от тях и всъщност правих много голямо увеличение. В същото време обаче това води до някакъв разпад на образа и някакси много повече изваждат тия лица. Реших да е черно-бяло, защото е още по-абстрактно. Щеше ми се да е съвсем не ежедневно. Обичам много и черно-бяла и цветна фотография. Не мога да кажа, че едното ми е по-любимо, просто зависи от какво работи в случая. Цветното е по-сложно със сигурност. На някакъв мой инстинкт се доверявам. Много обичам синьо. В личните ми проекти се оказа, че изненадващо за мен повече искам аз да режисирам хората, да ги вкарам в някакво мое намерение. Да, седни. Добре, може ли пак да те завия, че много ми харесва? Да. Това така леко, само погледа ниско. Острова се казва Адата. Аз ходих там, направих един малък проект, който беше само с пейзажи. Но това не ми беше достатъчно и аз използвах тогава да го населя. Заведох си там модели. Много ми се щеше усещането от кадрите, като това да са някакви последни хора на света. Така леко постапокалиптичен елемент. И да са много уязвими и много крехки. Затова и името Терминал дойде. Книгата Басейн рай е резултат от много години мое връщане по моите родни места. По някакъв начин и детството на детето ми влезе в тия кадри. Осветлението има значение. То в моите спомени е свързано с едно такова много горещо обедно слънце. За сигурност беше много важно да се усеща, че е лято.
Мисля, че естествената светлина в крайна сметка е най-добрата светлина. По някакъв начин е по-сложна за ползване. Целият си е една идея завъртян. Слънцето се променя, минават облаци, т.е. има нещо по-рисково, но и много по-интересно. Публика е последната ми изложба. Започна пак с едно вълнение от лица. Бях на един концерт и така от време време се обръщах да погледна хората. Много ми харесват, защото те са в нещо вгледани. Нямаше как чисто репортажно да снимам, защото бих пречила. Да си организирах концерт, поканих си публика, наех киноосветление и всъщност цялото нещо беше един хепанинг, в който аз бях свободна да снимам. Опитвам се да уловя някакво тяхно автентично вълнение, нещо много специално. В портретите на всеки портретен фотограф има нещо от него. Фотографското виждане е станало част от мен, аз просто така гледам.